Историята познава много битки. Тя ще ви дам примери за битки, които са титанични. Леонид и Ксеркс. Леонид, Спарта, Ксеркс, Персия. Благоджизеса и Колизеума. Благоджизеса България, Колизеума Италия. Сашо Роман, мъжете с рокли. Сашо Роман. Ром, мъжете с рокли, травестити. Но се оказва, че още една епична битка е в разгара си. Нова епична битка, равностойна на всички, които споменах. Ето, вижте, Юлиан Вучков и Христо Мермерски се хванаха за гушите. И цитирам, двамата професори били приятели, сега си разменят обидни реплики. Край на цитат. Ето това му се вика бесни, страшни пенсии. За да коментират този професорски батъл, при мен е едната страна на спора, ще осигуря скоро и другата. За сега едната страна на спора, това е човека с билките, професор Мермерски. Добър вечер, докторе. Добър вечер, господин Трифонов. Как сте? Добре съм, но малко ме стяга гърлото. За здравето на гушата не влизайте в пререкание с професор Юлиан Вучков, когато сте на две реки. Кога се скарахте? Седнете. Кога се скарахте? Не искам. Седнете. Така ми е по-добре. Ма на гости в моето шоу се сяда на това диванче. Къде да седна? Тука. Да. Ще ма мъчат... Добре, кога се скарахте с професор Юлиан Вучков? Скарахме се, когато през юни с Юли се засякохме в чакалнята на заболекаря Август. По едно време сестрата излезе и каза да влиза с махнатия професор. И? Тогава и двамата се изправихме и влезнах аз. Добре. Имате ли намерение да оправите отношенията с господин професора Вучков, защото това не звучи сериозно, вие двама изтъкнати учени да се карате така като деца? Вие сериозно ли ме питате? Да. Ма моля ви, нямам намерение да се оправям с никой. Между другото, искате ли билки? Не искам никакви билки. Все пак... 25 години продавам билки и се чувствам отговорен за това, което правя. Вземете, няма да ви излъжа. Аз имам отговорност към хората, на които продавам билки. Добре, все пак не се ли сдобрихте с професора? Сдобрихме се малко, аз му звъннах и казах: професоре, елате в кабинета ми да пием за сдобряването ни чай. И тогава той каза: професоре, като учен с 28 написани книги, не мога да не отбележа как неправилно произнесохте думата ракия. За здравето на сдобряването и въобще за здравето на всичко, пийте ракия от шишето. Като казах книги, искам да ви кажа, че като професор вече препрочитам стари книги, които съм чел, и виждам, че те имат друг смисъл. Прочетох Пипи дългото чорапче, Винету, Оцеола. Добре, имате ли... И сега някак си виждам, че не съм ги разбирал на младини. Затова, за здравето, четете книгите повторно. А имате ли конфликти с други професори? Да. Драчил съм се и с други. Кои? Веднъж казах на професор Илия Илиев. Какво? Професоре, няма да се разберем така. Какво имате предвид, професоре? Очуди се той. И аз му викам: ами пчелите ти ми таковаха билките. Значи вие общувате с мои колеги. А? Разбира се, дори миналата година седнахме и при мене... Удари го на ръченица. Миналата седмица дойде при мене вашия колега Кулеков. И какво стана?
един такъв унил и ми вика... Викам, не ви разбирам. Викам, по-силно. Професорът ми казва, дайте ми още 2 чувала с тръкове от чая черно депресанче. За здравето на Кулеков, нека живеем в един по-справедлив свят. Добре, кажете сега. Казвам... В личен план, как се развиват вашите отношения с Неделя Щонова? Как е? Отидох, господин Трифонов, да искам ръката на доктор Неделя Щонова от майка й Сряда Щонова. Обаче майка й ми каза, трябва да питам бащата й Петък. Добре, с какво толкова намирате в доктор Неделя Щонова? Ами тя е прекрасна жена. Да. Знаете ли, господин Трифонов, каква е идеалната жена? Не. Тя е като ветеринарен доктор. Защо? Нищо не пита, а всичко разбира. За здравето на ветеринарния лекар вържете бика. Добре, какъв съвет ще дадете на пациентите си за летния сезон? Ами преди няколко дни при мен дойде един човек и вика, професор Мермерски, какво ще ми препоръчате за добро настроение през лятото? Да. Аз му викам, за доброто настроение през лятото, ето ти 2 билета за концерта на Слави и Кукубен. Искате ли да ви запозная с един мой съученик? С него завършихме, но аз станах професор, а той остана студент.